Топ 3 разлики между ПВЦ и метални улуци. ПВЦ улуците са леки и се монтират бързо. Може да се справиш дори сам. Металните улуци са по-тежки и често изискват професионален монтаж, което оскъпява и удължава процеса. ПВЦ улуците не ръждясват, не корозират и ще изглеждат като нови дълго време. Металните могат да ръждясат, ако не се поддържат редовно, което нарушава облика на фасада. ПВЦ улуците са тихи и поглъщат шума от дъжд и градушка. Металните дрънчат при силен дъжд и създават допълнителен шум, като барабан. Знаеш за какво говоря, нали? ПВЦ улуците са не само по-леки, по-здрави и по-тихи, но се предлагат и в повече цветови варианти с UV защита, която предпазва от избледняване. За повече информация виж нашата дистрибуционна мрежа на devorex.com. Влез там и избери най-подходящата за теб система ПВЦ улуци.